17 horas. Да инспектираме, както се казва, всичко това, което би трябвало да се развива по най-благоприятния начин след инвестираните публични средства в община Враца. И най-важното да направим тази среща с вас по теми, по които искам да благодаря за личната ангажираност и участието на министъра на регионалното развитие и благоустройството госпожа Лиляна Павлова. Тя е с нас в моментите, в които ние трябва да вземаме решения и да носим отговорност за тези решения, които вземаме за цялата област. Тук е по покана на инженер Петя Аврамова, народен представител. Това е поредица от срещи с министрите и заминистрите, представителство на държавата, което си заслужава да има пряк контакт с вас, гражданите, обществеността на областта, така че да чувате всичко това, което е необходимо и да можете да задавате вашите въпроси. За мен е удоволствие да дам думата на инженера Аврамова. Здравейте и от мен. Благодаря на всички, че отделихте от времето си. Най-вече благодаря на министър Павлова, че успя да посети област Враца и в нейния график, който тя осъществява контрол по изпълнение на проектите от оперативна програма Регионално развитие, да отдели време за тази среща. Аз искам да ви благодаря за отговорното отношение и отношение към Северо-Западна България, в частност към област Враца. Видно е, че това, което ГЕРБ заложи в предизборната си програма, това, което управлението на ГЕРБ, коалиционното управление и направеното правителство от ГЕРБ заложи в програмата си за управление, голяма част от заложеното е в Министерство на регионалното развитие като координация, като задължение и отговорности. Аз искам да благодаря на министър Павлова и за това, че отдели от времето си за няколко срещи, които направихме заедно и в които срещи успях да я запозная с голяма част от проблемите, които има нашата област, които има нашия град, за проблемите на всяка една община. Разбира се, не всичко може да стане с магическа пръчка, но тя е прагматичен човек и аз се надявам в този разговор, в тази наша среща да каже някои от нещата, които вече са намерили своето решение. Запознава съм с проблемите, които имаме в второкласните, третокласните пътища, пътя за Леденика, в частност още няколко пътни отсечки от област Враца, като пътя за Приводол, които са в трагично положение, имат нужда от рехабилитация. Запознава съм я с проблемите, които имаме на обходния път. Така че се радвам, че тя отдели от времето си и се надявам сега пред вас да каже и решенията, които е намерила за някои от тези проблеми. Благодаря ви, министър Павлова. Заповядайте. Добър ден и от мен. Уважаема госпожо народен представител, госпожо областен управител, дами и господа кметове, заместник кметове, представители на бизнеса, председатели на общински съвет, общински съветници, за да не пропусна някои дами и господа. Радвам се да съм тук днес. Благодаря ви за този интерес и за тази препълнена зала. Много се радвам, че ще имаме възможност да поговорим за региона, за проблемите на региона с всички вас, които сте тук. Защото много са темите, много са въпросите, много са и проблемите. Съгласна съм, безспорно трябва да ги казваме нещата с истинските имена, такива каквито са. Днес имах възможност, започвайки сутринта, да направя посещение на Мездра, град Мездра, на туристическите атракции там, на центровете за настаняване на семеен тип за деца с увреждания. Тук във Враца имах разговори и срещи с кметовете на Оряхово, на Бяла Слатина, на
Козлодуй, да не пропусна пак някой, разбира се, вече с община, представителите на община Вратко, за съжаление кмета днес го няма. За мое голямо съжаление го няма, сигурна съм за още по-голямо съжаление на неговите заместници, защото те трябваше да поемат всичко това, което разменихме. Като теми, като въпроси и проблеми, свързани с проектите, които се реализират на територия на община Врата по регионално развитие. Надявам се и в бъдеще все пак пред нас стоят възможности за реализация на нови проекти. Първо, разбира се, искам да благодаря и на госпожа Аврамова, и на областния управител, и на екипите и колегите, които работят в региона, за това, че регулярно ме уведомявате, алармирате по всички проблеми. Много са въпросите. Няколко от тях ще споделя с вас, за да впоследствие да дам възможност наистина да направим един добър диалог по всичко това, което може би не сме предприели или трябва да имаме предвид от тук нататък. Първо ще започна с по-голямото, с дългосрочната визия и с политиката от тук нататък, която планираме. Знаете, като част от нашата управленска програма имаме много ясен приоритет. Този приоритет се координира и ръководи от Министерство на регионалното развитие с специален заместник министър, който има този отговорен ресор, а именно разработването на целенасочена политика за слабо развитите региони, започвайки с фокус от Северо-Западна България и разбира се Странджа и Родопите като фокус отново като региони с най-сериозни проблеми и предизвикателства. Програмата специален съвет за регионално развитие е създаден в Министерството, който да се занимава с този въпрос. Това е моята лична цел, амбиция и желание, надявам се екипа, който е сформиран, да успее да реализира максимално скоро. Не просто да напишем поредната стратегия, която да отчетем, че сме написали някаква стратегия, една добре оформена, бих казала, папка, документ, който да си го сложим на бюрата и да се гордеем, че имаме стратегия. Не, категорично не. Моето желание, моята визия, както и на целия екип, е да направим такъв работещ, жив документ, да го нарека, който да идентифицира проблемите, но и да дава отговор на въпроса как. Защото ние много често описваме с думи прекрасни какви са проблемите, какво и какви са предизвикателствата, но никога конкретно не даваме отговор на въпроса как. А именно целта на този документ ние да имаме ясно разработена визия първо кои са проблемите, второ кои са проектите и инвестициите, които трябва да бъдат насочени и след това да все пак трябва да кажем и как ще ги финансираме и как ще ги реализираме. Задачата е амбициозна. Ясно е, че ние не можем с магическа пръчица за един ден, за един месец или за една година да ги преодолеем проблеми трупани с години. Но това, което целим е от тук нататък, дали европейското финансиране, дали финансирането от централния бюджет, тогава, когато то се определя за този регион, тогава, когато то се определя и се ранкира по някакъв начин за общините тук, да има в приоритет повече, в точка повече, включително при избора на проекти, те да имат предимство тогава, когато те са от региона на Северо-Западна България или тези места, които са идентифицирани като най-слабия. Само така ще можем да подкрепим в повече развитието на региона. Паралелно с този глобалния процес на дългосрочната визия, новата програма Региони в растеж 2014-2020 година. Аз се надявам до няколко седмици да имаме вече да имаме възможността да приключим преговорите с Европейската комисия и да започнем реализацията на тази програма. Тя има два много важни елемента. Първи елемент, това е първата приоритетна ос. Това е първа приоритетна ос, която е и най-голямата ос на програмата. Тя е насочена към градското развитие и всъщност тя представлява и най-големия бюджет на тази програма. В тази приоритетна ос наши бенефициенти са 39-те големи града, така наречените двигатели и центрове за икономически растеж с потенциал за икономически растеж. Специално в този регион това е Враца. Безспорно Враца има своя потенциал като двигател на икономически растеж. За всеки един от тези 39 града, включително Враца, имаме и предварително целенасочено така индикативно финансиране, което да по тази приоритетна ос да насочим по програмата. Към момента това определено
Този размер средства, определен за Враца, е около 28 милиона. 23 от тях са, малко повече от 23 от тях са за вече безвъзмездното финансиране на тези проекти, които Враца има идентифицирани, приоритизирани в своя интегриран план за градско развитие и възстановяване. В рамките на този ресурс общината ще има възможност, най-късно надявам се юни месец тази година, да представи своите проекти. Проектите трябва да са с насоченост развитие и подобряване на градската среда, на градския транспорт, образователна инфраструктура в смисъл на ремонт на училища, детски градини и мерки за енергийна ефективност както на публични сгради, така и на сгради, на така наречените многофамилни жилищни сгради, които да бъдат финансирани. Втора приоритетна ос също е много важна. Втора приоритетна ос на тази оперативна програма, това е оста за слабо развити региони, най-дълбоко засегнати от бедност. В тази приоритетна ос с бюджет над 210 милиона лева, имаме целенасочено избрани 28 общини, които да бъдат бенефициенти по тази ос. Тук искам да обърна специално внимание, че от тези 28 общини, 13 са от Северозападна България. Тогава, когато се идентифицираше кои са така наречените градове на ниво 4 градове за целенасочена подкрепа, които не съвпадат към градовете от приоритет на ОС 1, в специално за Северозападна България, още на ниво национална концепция за пространствено развитие, си дадохме сметка, че тук трябва да фокусираме повече усилия. И докато в останалите райони, области за планиране влезнаха по една-две общини. Тук, в Северозападна България, влизат всички 13 градове, като градове, в които искаме да инвестираме повече, макар и с недостатъчен ресурс. Даваме си сметка, че тези 210 милиона не са достатъчни, но все пак са едно добро начало. С тези средства, отново за градска среда, в подкрепа на развитието на зони за икономическо развитие, а именно подобряване на инфраструктурата, се надяваме, че ще подкрепиме потенциала и развитието на останалите общини, където са и Мездра, и Козлодуй, и останалите населени места от Северозападна България. Така че по този начин това е първи стъпки наистина към фокусиране на политиката, на инвестициите, на средствата, които да реализираме по линията на програмата за региони в растеж. Освен тези две приоритетни оси, в програмата Региони в растеж има още няколко. Една от тях, следващата бих казала, това е свързана с туризма, развитието на туристическите атракции. Нещо, което беше предвидено в програмата, но нещо, което отменихме, защото считам, че е некоректно. И се радвам, че това решение вече го официализирахме тази седмица. Имам възможност да го съобщя днес пред вас. А именно това е по какъв начин ще дадем шанс за развитие на туристическите атракции в новия програмен период. Това, което можем да финансираме по оперативната програма, това е туристически атракции с национално и световно значение. В България с този статут, отговарящи на този принцип туристически атракции, са около 250 такива атракции. Не знам по каква причина обаче, голяма част от тях бяха изключени от възможност за финансиране по програмата и бяха приоритизирани само няколко наброя атракции, които да получат финансиране. Лично моето мнение е, че ние трябва да дадем по-широк достъп и да дадем възможност и на всеки, който е активен, който на територията, на която община има такъв тип туристически атракции с национално и световно значение, да участва. Затова отменихме ограничителната приоритизация и сега ще дадем шанс на абсолютно всички туристически атракции, паметници на културата с национално и световно значение, над 250 на брой, да участват, наистина да се конкурира помежду си, но да участват за този ресурс, който имаме в оперативната програма. Ресурса горе-долу за всеки един проект, една част от него е така наречения ресурс на принципа на проекти, генериращи приходи с ниско лихвено дългосрочно кредитиране, съчетано с безвъзмездно финансиране тогава, когато говорим за реставрация, обновяване на археологически ценности, на паметници на културата и така на самите вече елементи на туристическата атракция. Разбира се, всичко това, което е приходоносно като туристическата атракция, като информационни центрове и други, да си бъде като част от публично-частното партньорство.
Друга много важна приоритетна ос в нашата програма Региони в растеж, това е оста свързана с развитие и подобряване на пътната инфраструктура, а именно първокласни, второкласни и третокласни пътища, които дават развитие на региона икономическо или се реализират в подкрепа, трябва да бъдат финансирани в подкрепа развитието на туристическия потенциал на региона. Именно за това още веднъж и пред всички вас да потвърдя, аз го казах и по-рано днес, проекта Пътя за Леденика е приоритизиран като изключително важен в този списък и в първата седмица на проектите, което означава, че той ще бъде подаден за финансиране още през лятото на тази година, за да могат да минат всичките процедури по вече неговото финансиране. 12 милиона лева са заложени за този път. От пътища от този регион има още много, пътя за Криводол, макар и на вече малко по-назадни места. В списъка също са приоритизирани не само, говорейки вече за Враца, но и други пътища от цяла Северо-Западна България също са включени в този списък. Това е най-общо по темата с новата програма Региони в растеж. Бяхме в онкологичното отделение и ме попитаха какво ще финансираме в сектора здравеопазване. Може би няколко думи и за това. По отношение на здравеопазването, знаете, в програмния период 2007-2013 финансирахме приоритетно оборудване и ремонт на болници, насоченост онкологични заболявания, онколечение, където финансирахме 140 милиона за общинските онкодиспансери и болници и 140 милиона за държавните, вече големите многопрофилни болници. В новия програмен период, за съжаление, ресурсът е по-малък. Той е 160 милиона лева, които ще бъдат насочени в специално, целенасочено, единствено и само за подкрепа реформата в спешната помощ. И ще бъдат насочени тези 85 милиона евро за финансиране и оборудване на добра спешна помощ на територията на цялата страна, за да може всъщност да подкрепим една много важна и реформа, и една много важна тема, свързана с сектор здравеопазване. Още много със сигурност мога да говоря за новата програма, но това се бих казала най-важните елементи от нея, които искам да споделя с вас. По отношение на проблеми и въпроси, които бяха поставени пред мен днес, да, една от темите беше, която беше поставена и от госпожа Аврамова, свързана с обхода на Враца, проект, който е приключил своето изпълнение, но проблемите на кръговото движение там, които създават предпоставки за множество инциденти. Това, което във връзка с тези сигнали съм разпоредила, е да дойде експерт-специалисти, доколкото разбирам, имам проблеми с виражите на това кръгово движение, за да се предложат нови допълнителни мерки, с които да бъде обезопасено това кръгово движение. Това е, което мога към момента да кажа. Когато ти свършат работа специалистите, ще можем да кажем малко повече по въпроса. Няколко думи извън европейското финансиране и инфраструктурата, за която говори в момента. Предполагам, ще има въпроси по тази тема. Няколко думи и за Националната програма за енергийна ефективност на многофамилните жилищни сгради. Също актуална тема от последните дни. Сигурна съм, че знаете много за нея. Аз мисля, че само, както се казва, и аз лично и мои колеги достатъчно разясняваха по нея. Въпреки всичко, паралелно с програмата, с кампанията, върви една сериозна антикампания. Аз днес няма да представям детайлно тази програма. Ако има въпроси, разбира се, ще отговоря. Първо трябва да отбележим, че община Враца, въпреки своите притеснения, които чух, че изрази кмета, колко е сложно и трудно, виждам, че сте се справили. Подадохте едни от първата сграда. Надявам се да успеете и с много нови сгради, защото това е в ръцете все пак от тук нататък на общините. Тази програма е за хората, но тя се реализира от общините и независимо от това кмета, дали избран с една или друга политическа партия, стената подкрепа, тази програма все пак е за всички хора. И тук наистина ще разчитаме на всички кметове на територията, на която община има такива панелни сгради, да подкрепи гражданите, които живеят в тях и да максимално бързо да се реализират проектите. Все пак добрата новина към днешна дата е, че въпреки, така бих казал, антикампанията, която върви, с абсолютно по-скоро политически, а не някакви разумни аргументи, към днешна дата имаме над 770 вече сдружения на собствениците, 83 проекта вече са одобрени, има договори с общини, а 73 от тях са вече в банката за развитие, повечето от тях вече са изключени договори и са започнали реализацията.
Това ми дава увереност, че само за 3 седмици се случи всичко това. Нещата, колелото се е завъртяло и нещата са тръгнали напред. Така че пожелавам наистина кураж, успех на общините, защото те в този процес са именно лицето на програмата, които трябва да подкрепят хората в тази нелесна задача, защото в България нямаме навиците на доброто управление, съвместното, заедно, сдружаване и управление на общата етажна собственост. Ние като правителство пък ще разчитаме изключително много на областния управител, защото областните управители чрез тази програма са оправомощени от името на държавата за съответната област да управляват процеса, да координират процеса и да подписват от името на държавата безвъзмездното финансиране, договорите за безвъзмездно финансиране, да го подтвърждават и координират. Така че ще разчитаме на техния поглед на място за това как се случват и как се реализират проектите, за да може програмата да е успешна и за да може наистина да сме убедени, че средствата са отишли по предназначение там, където трябва да бъдат, а именно в максимално добро, качествено и навременно обновяване на тези жилищни сгради. Ще спра до тук, може би, защото по много теми можем да говорим и има теми свързани с не само пътна инфраструктура, водната инфраструктура също е важна и реформата във водния сектор, теми свързани с влачищата, един процес, който е активизиран в последно време, процес с много предизвикателства, но може би, за да не се превърне в монолог, да дам възможност на всички, които сте тук и още веднъж ви благодаря за този силен интерес. Да имаме диалог, дебат и да обсъдим всички наболели теми и проблеми, не само за община Враца, за всички кметови общини, които присъстват за областта тяло. Благодаря ви много. Благодаря ви аз, госпожо министър, за темите, които представихте накратко. Сега, уважаеми госпожи и господа, имате думата за вашите въпроси, разбира се, и коментари, както по тези теми, които са представени, така и по други, които вълнуват обществеността на властта. Домоуправител съм на един блок, който е направен от два блока всъщност. Пакетно повдигаща конструкция и два блока са слепени. Имат общо 70 апартамента. Обаче в едната част на блока някои не желаят да се санират. В нашия блок, който е 35 апартамента, един не достига. Може ли да санираме другия блок, съседния до него? Един е въпрос. Втория въпрос е... Не, има фуга между тях. 2013 година и двата представители от Министерството да разясняват пред Кино Коларов, чатър имаше една и помолих да го заведа единия вкъщи и отидохме. И той огледа и каза, че може да се санира само единия блок, ако другите не желаят. Видя, че има, те са на разстояние и такова. Това е единия въпрос, като вашето изискване е 36 апартамента, а те са 35, дали ще може да се санира при това положение? Единия ми въпрос и втория, които са си направили балконите с иззидани ъгли и са турили алуминиева дограма отпред. Те са много повече от тези, които само с винкел. Може ли да се... Как ще стане? Дали могат да се изидат и останалите няколко балкони да се тури дограма отвън? Защото много... А и друго, тези, които са санирали, трябва ли да се подпишат, че са съгласни? Една трета от блока нашия е саниран. Еми това е, какво ще стане само с балконите, ме интересува и дали може да направи този компромис за 35 апартамента, като вашето изискване 36. Благодаря за въпросите. Няколко уточнения. Тази програма, която вие визирате, това е програмата с европейско финансиране, която се реализираше по различни правила. По тази програма можеха да кандидатстват и панелни сгради, можеха да кандидатстват и отделни блок секции, а именно тези части от сгради, които са разделени с дилатационна фуга. По тази програма не влизаха и конструктивните укрепване. По новата програма, тази, която стартира преди 3 седмици, началото на месец февруари,
всъщност правилата са различни. Първото правило е да е минимум 36 апартамента общо, което означава, че на повече не е проблем, в смисъл, ако само в пода има 24, но с два пода, примерно по 24 или 35, няма проблем да се включат в програмата. Това обаче, което е много важно да уточним, че когато тази програма е много важно, ново и различно изискване, първото различно от предишната е, че тук говорим за цяла сграда. Тази програма, отделна блок секция, не може да кандидатства за финансиране, което означава, че вие само с вашата част, 35 апартамента, дори да беше и 36, пак няма да може кандидатствате, ако не кандидатствате цялата сграда в съвкупност, защото ние говорим за цялостно обновяване на сградата, независимо дали тя е от 2, 3 или 4 блок секции се състои, може да се води дори на 2 номера адреса. Трябва да е цялата сграда. Така че когато обедините двете сгради, вие може да имате, понеже имате дилатационна фуга, две самостоятелни сдружения на собствениците, но вие заедно трябва да подадете едно общо заявление. Така че това е важното уточнение. Второто различно в тази програма е, че вече имате право и да получавате финансиране не само за обновяването и енергийна ефективност, но и за конструктивното укрепване на сградата, ако се налага такова, разбира се, това е също важно уточнение. Това, което питате за остъклените балкони, темата с остъклените балкони също е много важно да уточним. Първо трябва да кажем, че за съжаление цялостната ни статистика на сградния фонд в страната показва, че почти 80% от балконите на сградите са остъклени по един или друг начин. Това е позволено в последните 25 години, ние вече не можем да го върнем назад. Затова, знаете, още в по-предишния парламент приехме така наречения режим на търпимост за тези балкони, за които говорите, които са не само остъклени, но те са и вече някои слагат тук и от това, други по друг начин, но те са направени и приобщени. Този балкон е приобщен вътре в помещенията. Така че ние ги приемаме. Те са в режим на търпимост и те могат да бъдат финансирани. Какво имам предвид? Ако някой си е сложил само съответно с тази алуминиева рамка и си е направил сграда, то може да бъде заменено с алуминиева или ПВЦ дограма с термомост. Ако вие вече сте си направили приобщаването на балкона, това, което се прави замерване, е това да не е нарушило конструкцията на сградата и да не е излезло извън габарита на сградата, което отежнява конструкцията и нарушава габарита на сградата. Ако не нарушава, не отежнява конструкцията и габарита на сградата, то може да бъде също финансирано по програмата. Ако вече е направено и е сменено, то няма да се пипа и да се променя. Това, което ще се направи, е да се унифицира цвета на сградата, така че тя да е еднотипна, разбира се, да не е на парче. Тези, които вече са се санирали, те трябва да дадат съгласие за достъп, но не до техните апартаменти, защото очевидно, че в техните апартаменти няма да се налага. Но те са съсобственици на общи части, когато говорим за покрив, от покривни пространства, мазета и стълбища. Това е причината, те трябва да дадат своето съгласие и достъпа съответно до тези общи части. В техните апартаменти няма да се влиза, така че те трябва да си дадат принципното съгласие. Мисля, че така отговорих на всичките ви въпроси. Благодаря. Не, отделно не може. Говорим за цялостно обновяване на цялата сграда, независимо от колко блок текти си призаквяне. Уважаема госпожа министър, Мирон Драганов, Общински съвет, Враца. Аз искам да поставя един въпрос за един път, който се намира на територията на община Враца и предварително се извинявам, ако е станало дума за него при срещата ви с госпожа Аврамова и областния управител. Става дума за пътя ВРЦ-36 или Деривол-Чирен-Девене. Този път от 10 на 12 години се опитваме да го прекласираме от четвърти в трети клас или от публична общинска собственост в публична държавна. Та са аргументите, че на него се намира един национален обект, нефт и газ Чирен. Доколкото знаеме, там предстои разширение. Пътя е в много лошо състояние. Той се използва освен това за байпасен път, обходен път на Враца, Оряхово, Ферибота, Козлодуй и зимно време, когато стане задръстване, катастрофа или нещо друго, целият поток от тирове се прехвърля по него. По него може да стане връзката с първокласния път Плевен-Видин
Освен това, в Чирен се намира една от базите за трошачно-сортировъчна за материали, които се използват при строителство на пътища. И изобщо, така, 2009 година Общински съвет Враца взе решение да направим, да отпочнем процедура за прекласиране. Но от пътна инфраструктура ни отговориха отрицателно. Като аргументите им бяха, че само като обходен път не е достатъчно и че той е толкова много разбит, че държавата не иска да го вземе. Това е. Благодаря. Благодаря и аз. Вижте, да, много... Нека да направим ясно разграничение и още веднъж да кажем. В държавата общо има около 40 000 км пътища. 20 000 от тях се стопанисват и управляват от Агенция пътна инфраструктура, като част от така наречената републиканска пътна инфраструктура, и останалите 20 000 км са част от четвъртокласната общинска пътна мрежа. Да, безспорно в кризисни ситуации, в бедствени ситуации или при проблеми на републиканските пътища понякога се налага и общински пътища да бъдат ползвани за обходни такива. И тогава ангажимент има, разбира се, тогава, когато той се използва за обход временно, разбира се, пътната агенция да не осигури мерките за неговото почистване или поддържане, ако говорим при зимни условия. Но това със сигурност не е причина и аргумент той да бъде декласиран или прекласиран от общински в републикански път. Така че тази тема не е разглеждана. Ангажимент на общината и съответно е поддържането, финансирането на пътя в добро експлоатационно състояние. Въпреки че съм наясно и трябва да го кажа, разбира се, цялата отговорност на това, че общините няма достатъчно финансиране за поддържането на тези общински пътища, така както и републиканските пътища са от години недофинансирани, особено третокласните, защото винаги приходите от винетки общо ето стигат да правим подзимно поддържане и почистване и изкърпване на пътища, започвайки от магистрали първокласни до второкласни, за третокласните не достигат. Факт е това, така че за момента този въпрос не е разглеждан. Но е разглеждан един друг въпрос, аз тук би го поставила, защото и председателя на Общинския съвет е тук. Съгласно обаче правилата, тогава когато вече имаме изграден обход на Врата и той вече е част от републиканската мрежа и оттам, където минава целият трафик, че републиканският път, който доскоро минаваше на територията на Враца, трябва да стане общински път и общината да си го приеме. И това е една стандартна практика. Аз разбирам, че има откус от общината да приеме този път, но искам още веднъж да ви кажа, че това е ваш ангажимент, това вече е част от вътрешната ви общинска мрежа и част от урбанизираната ви територия. Така че колкото и да не искате, общината ще трябва да приеме този път, защото вече имаме изграден обходен път на републиканската мрежа, но това е само като една реплика към общината и общинския съвет, да имате това информация. Така че това е, което мога да ви кажа за момента, за това, което визирате. Ако ми позволите само една реплика. Когато официално отговора на пътна инфраструктура беше, че не могат да приемат пътя, защото той е в страшно окаяно състояние и подлежи на ремонт. Ние в случая също така можем да отговорим. Бихме го взели пътя, републиканския, но вие го отремонтирайте. Ние нямаме пари да го отремонтираме. Съгласен съм с вашия аргумент, аз какво са ви дали като аргумент пътната агенция, вероятно е това, но само нека да кажем, нали, част от републиканската път в урбанизираната територия е в лошо състояние, защото върви и водният цикъл на града, ама да не отпадем на темата, защото май ви е болно. Повече на вас, отколкото на мен, защото не ние сме доразбили. Уважаема госпожо министър Павлова, чухме вашето по-кратко представяне за големите градове. Въпросът ми е инженер Десислав Додоров, съм път да се представя, кмет на община Борован. Какви са възможностите за кандидатстване на малките общини с ранг общини на предвид община Борован във връзка с региони в растеж 2014-2020?
имаме ли възможност да общините кандидатстват в тази програма? И втори въпрос. Правителството предвидело ли е средства за корекция на речните корита? Знаете, че Възврат беше също сполетян от наводнение, от бедствие в 7 общини. Благодаря. Община Борован може да кандидатства само че по програма за развитие на селските райони, тъй като вие знаете има разделение на общините. 39 големи града по 8 на ОПР, 28 средно големите и по-малки градове по 2 на ОПР. Това изчерпваме възможността всички останали общини са бенефициенти, както и община Борован, на програма за развитие на селските райони, за да има разделение на финансирането по програмата. По отношение на речните корита, за съжаление, единствената възможност, която се предвижда, това е финансирането им чрез Междуведомствената комисия по бедствия на аварии за превенция на бедствия или съответно при настъпило такова за действие. Добре, подвижда микрофон за Долния френ за въпроси. Няма микрофон. Да ви видя във Враца, вие сте отред от приятните хора, които идват в нашия град. И искам да ви кажа кратко, че не аз съм го измислил, но успешното управление на едно правителство е тогава, когато изпълнява очакванията на граждани. Във Враца, като минавате, не знам къде ви превеждат домакините, но аз искам да ви помоля да минете, когато дойдете или ви каня на гости да дойдете в къщи, на около площад Руски комплекс река Лева. Там може би трябва да се обяви бедствено положение за живущите. В района около километър, километър и нещо, няма нито една детска площадка. С този въпрос сме занимавали и госпожа Аврамова, и тя нищо не направи, и госпожа общинския председател, бившата пет, Малинка Николова, и сегашния общински председател, водих внука ми при него, да му каже, че тия деца са обречени през време на детството си да нямат детска площадка и няма къде да играят. Моля ви, ако имате възможност, минете и инкогнито да е там. Другото нещо, което ми прави впечатление за водния цикъл. Той града прилича, той не е град вече, той е едно голямо село. Там тези разкопани улици, които са на срещите, които правя с хора фактори, някой ми казва, че те са платени възстановяването им, но около нас се намират няколко улици такива. Едната е граф Игнатия, другата е река Лева. То не са улици, те са джадета. А като малко сте чували какво е джаде, това е джаде. Там нито може да се ходи, нито може да се стъпва, трябва по туши да върви. Другото, оставете го малко Балкана да си почине горе. Този Балкан се проморява. Той трудно ще стане световен туристически център. Тук ще трябва 50 милиарда сигурно евро да дойде и планината Европейски съюз. Нека да си ходят хората, които обичат планината, да си се радват като туристи. Идете и вижте, моля ви, госпожо уважаема министър, това, което е направено до сега, миналия път. Сега как изглежда, какво представлява и колко пари са похарчени за него. И сама си направете извод. Пътя е необходим, но да се ползва ефективно. И какви резултати има всичките инвестиции, които се правят на Леденик? Каква възвръщаемост? Там, къде се качите, вие ще видите, аз ще ви дам едно дете да го заведете, къде ще играе, какво забавлява. И ако имате възможност, този комплекс, тази зала се намира в Върчанския театър. Влезте и му вижте залата каква е. Мърсотия, да ви е гнус да влезете, камо ли да седнете на стол. Ако можете, помогнете ни да си ремонтираме тая сградичка и без това хората няма къде да ходят. Но тук сте сега на крак, влезте и го вижте. Е така никой да не са подготвени да видят какво нещо е. Мокета, да стъпите на него, до столовете да седнете. И другото, което хората във Враца живеят си по-зле, госпожо министър. Отварят се магазини само за втора употреба на дрехи.
ядат се повече патишки фенери, до селата са пътищата разбити, защото ходят да си взимат буканите от село хората, греят се на дърва, града сега последната информация, че е един от най-мръсните в България. А и като гледам, като хода от прозореца на моите близо 70 години, те млади инициативни хора почти не останаха. Как ще ги привлечеме, как ще ги върнем обратно, за да могат да станат граждани, защото сега голяма част от града са вече не са граждани, а са кмута. Благодаря ви. Много разчитам на вас и пак ви се усмихвам в заключение. Виждам, че вие се усмихвате. Това е оптимистично за града. Благодаря ви и аз. Разбирам ви болката и проблемите, които описвате. За съжаление има предизвикателство, особено когато се ремонтира дали е път, дали е воден цикъл. Винаги като има ремонтни работи, докато не мине ремонта, винаги е мръсно, неприятно и винаги, така, как казва, има проблеми. Важното е обаче, когато приключи и е добре и успешно изпълнен проекта, после бързо се забравя тежкия ремонт и когато ползва добрата инфраструктура. Просто е да се стигне до там. Сега по отношение на детските площадки, аз ще дам думата и на представителите на общината, тъй като това си е наистина изцяло в компетенциите на общината, която има ангажимент в рамките на своя бюджет, на своите проекти да си предвижда и да изгражда детски площадки. Защо точно там? Аз нямам представа къде се намира този площад, но съм сигурен, че общината добре знае, така че ще споделите с нас дали предвиждат, кога предвиждат и как ги предвиждат. Това, което мога обаче да ви потвърдя, уважаеми господине, че общината може да получи финансиране по линия на програмата Региони в растеж за тези детски площадки, ако тя в своя интегриран план е предвидила този площад Руски като зона за развитие, в която може да получи финансиране за ремонт на улици, на тротуари, на осветление, озеленяване, включително детски площадки. Дали това е така, вече общината ще каже. Така че да, можем да го финансираме, ако кандидатстват по програмата Региони в растеж. По същия начин стои въпрос и с театрите, макар че ресурсът е ограничен, едва ли са, не знам дали са предвидели, пак общината ще каже за театъра. Ние в досегашната програма имахме възможности да се кандидатстват общините за ремонт на културна инфраструктура, театри, опери и така нататък. Дали са го предвидели, как са го предвидели, общината ще каже, разбира се, това е, те трябва също да могат да приоритизират проектите, които им трябва. За водния цикъл, пак казвам, всички такива строителни обекти касаят тежък период на разкопаване и на мърсотия. Други въпрос е, че тук проектът, доколкото разбирам, се позабави доста. Но колегите ще кажат от общината как го виждат във времето и кога да приключи тази цялата строителна работа и разкопаване на града. Няма как да кажа, този проект включително се финансира от колегите от околна среда. Дали града е мръсен? Да, правят се замервания на най-мръсните градове. Не случайно казваме, че следим градовете за това какви са праховите частици, така наречените, защото всички, които се отопляват с най-разнообразни дали са горива и печки, всички това да води до замърсяване, до пракови частици във въздуха. България е една от страните с най-сериозен проблем и по директива вече влизаме включително в наказателна процедура за това, че не предприемаме мерки. Именно за това, чрез програмата за енергийна ефективност на жилищните сгради се опитваме и част от тези мерки да е именно тази цел. Освен да са обновени и красиви блокове, освен да плащаме по-ниски сметки за отопление, там, където няма фактези, да минаме на алтернативно, но екологично отопление, за да няма именно тези прахови частици. За леденика, няма нужда да ми показвате и да ми пращате. Аз видях за пътя, ви казах, а иначе видях и атракцията и съм ужасена от тази атракция, защото тя е за мен лично за момента изглежда. За мен това до момента не е атракция туристическа, защото това е една бутафория и не е една лоша инвестиция. В смисъл добро намерение, но не е реализирано добре. Имат сигурно все още шанс общината да си го довършат, ако могат да го преправят. Това, което видях, ме разочарова силно, защото видях, че всъщност той е един проект, който включително е опасен за децата, според мен. С тези наклони там, тези деца могат да се пребият зловещо. Единствено детската площадка е обезопасена.
там, където има няколко. Разбира се, има информационния център, който видяха там нещо да се арестуваха. Оттам нататък така наречения Охлюв, амфитеатър, разпадащите се фигури и тая бутафория, която е пред пещерата. Тя не е отговаря на проекта, какъвто аз съм го виждала тогава, когато го одобрявахме за финансиране. Но общината, проектът им е замразен, не им е довършен, не им е изплатен. Ще чакаме да видим дали ще се поправят. Не се поправят. И, както се казва, в ущърб на всички туристи и на всички врачани на телерегион. Добър ден! Георги Иванов се казвам, от село Чирен съм. Разбрахме, че пътищата общинските няма да бъдат асфалтирани. Ние там на... А не знам дали ще бъдат. Това са мисля от общините, защото общински пътища общините решават да ли. То се знае, че няма пари за тях. Ние разполагаме там с... имаме малко предприятие за преработка на млеко и се намира на 1 км от селото. Има ли някаква възможност, понеже от селото до предприятието път няма? Има земен път. И при това време там не може да се стига. Ние преди 20 години, кога направихме предприятието, го циментирахме, насипахме с камъни, с това, онова, по някакъв начин стигаме. Но вече той се е разбил този път. А постоянно слушаме по телевизията, нали, ГЕРБ ще помагаме на малките предприятия, нали, на бизнеса и така. Има ли някаква възможност по някакъв проект, независимо какъв е, с община ли, с какво ли, да се направи до там път? Така, да ти още едно уточнение за общинските пътища, макар и с него не много голям бюджет, но все пак община, всяка една от общините, които попадат в обхвата на програмата за развитие на селските райони, могат да кандидатстват за инфраструктура, което означава водопроводи, общински пътища, свързани включително с развитието. Така че да, общината би могла да кандидатства за финансиране за общинска инфраструктура. Да, разбирам, че в агломерацията да се кандидатства за такава малка общинска инфраструктура, средномащабна се води. Дали вече ще може да попадне в обхвата на проекта, които са финансирани, аз не мога да ви кажа, тъй като програма за развитие на селски район има своите, разбира се, приоритизиране на проекти, мерки, инвестиции, но това е една потенциална възможност, която виждам към момента, по която би могло да се направи това. Госпожо министър, аз съм селски кмет. От това, което изложихте, аз не чух нищо, което да задоволява интересите на селата. Може би ще ни хвърлите пак в общините. Община Враца, ние сме, за съжаление, сме село в община от градски тип. И не можем нито да участваме в селските райони, нито пък в общината има достатъчно пари. Много ви моля да ми обясните дали има нещо, дали предвиждате в това отношение. И втория въпрос, който искам да ви задам, ще останат ли пари за малки блокове? Защото на територията на моето село има едно малко блокче, което се нуждае от такова саниране, което в момента не покрива 36 апартамента. Благодаря ви. Благодаря и аз. Това е важно уточнение, което трябва да направим. Както знаете, в досегашния програмен период 2007-2013, заради разграничението между регионално развитие и земеделието, програма за развитие на селските райони, общините, които се попадаха в обхвата на територията на агломерацията, не можеха да кандидатстват по програма за развитие на селските райони. На основа на научените уроци, сега това разграничение не е така. Сега даваме възможност на общините, градските общини, с 20% от бюджета, който те имат, ако преценят да финансират дейност извън самата урбанизирана територия на града като такъв. Да го реализират на територията на общината, извън това, което имат със своя градски план. Това е с ресурса по програма за регионално развитие. Но пък вече няма това ограничение общините от агломерацията да не могат да кандидатстват по програма за развитие на селските райони. Това е важно разграничение, което направихме, за да поправиме проблема, който стоеше, защото по този начин не може да го направим. Благодаря ви. Те са село, но за това могат да кандидатстват за развитие на селските райони.
Аз отново искам да благодаря на министър Павлова, на нашите народни представители, които днес са тук, и разбира се на всички вас за активността и участието. Бъдете живи и здрави, споделяйте винаги с нас вашите проблеми, които можем да решаваме. Благодаря ви, приятна вечер.